вземем вече да слагаме трапезата. И ако е време стана, мъжете вече ще си дойдат. Добре, Булка. Хайде, Петя. Хайде, момиченце, и вие да помагате на кака си. И айдете да донесете от избата чесъна и меда. В средата се слага питата. Хайде сега сложи боба. Сложи и житото. Чушките, сърмите. Ето и ушафа. Слагайте дичица, слагайте чесъна и меда. Ето плодовете, трошията, тиквата, орехите, лука, пуканките. Нека да бъде богата трапезата. Мамо, защо манчите трябва да са 7, 9 или 12? Има старо поверие, детето ми, което гласи, че всичко, което се слага на трапезата за бъдни вечер, трябва да бъде произведено от земята. Манчите са 7, защото 7 са дните от седмицата. 9, защото майката носи 9 месеца детето си. И 12, защото са 12 месеците от годината. Защо се реди такава богата трапеза на бъдни вечер? За да бъде плодородна годината. За бъдни вечер се приготвят постни ястия. Пълнени чушки постни, боб, сърмички, трошия, плодове задължително, чесън, мед, жито. Разкажете ни, например, как се правят постните чушки. Чушките трябва да бъдат сухи. Сухи чушки, слага се лук, морковче, ориз, подправки вече сол, чубрица, чер, пипер. Пълнят са чушките и се слагат в тенджерка да врат на тихо огън. Добър вечер! Ушетахте ли? Ушетахте ли? Я. Так му нагласихме трапезата и тя ви повика. Дай тук. И докато стигнем до пейската курия, много път минахме и укъсняхме. А ви ушетахте ли си вече? Всичко е готово, синко. Браво, браво. Сега остана. Да запалим бъдника и да видим вечерта как ще премине. Булка, я дай керемидата. Нагласила се ме до огнището. Ники, хайде подай на баба керемидата. Аз първо да запаля свеща на питката. Синко, ти си стопанина на къщата. Заради той ти ще къдиш тази вечер. Добре, мале. Стояни, от моята баба знам, че керамидата се държи с две ръце. Първо се къди бъдника, после се къди иконата, трапезата, стаите, обора, камбара и всичко останало. Вярващи ли са хората в Козаревец? Спазват ли постите? Ходят ли на църква? Съвремието оказва своето влияние върху държанието и поведението на хората. Да, нашата църква събира миряните по празници, но основно по празници. Може би имаме нужда от малко повече вяра, от малко повече обединение и тук е много важно да се намеси църквата. Ние благодарим изключително много на нашия ерумонах Димитрий, който от няколко години държи нашата църква и се грижи. Той присъства на нашите курбани, на всички наши празници. Пости ли се във вашето семейство? Да, пости се, но по-възрастните членове, понеже ние сме много поколения, три поколения сме в една къща, и по-малко, но все пак се пости, за да се запази обичая. Не толкова, колкото е било на времето. Рано ли започва вечерята на бъдни вечер? По принцип рано започва, да. Започва с прикадяване, с молитва. Всички трябва да сме край трапезата.
Прикадяването обикновено се извършва от най-стария член на семейството. Това е да се прочистят злите духове от всеки дом. Прикадяването започва с прикадяване на бъдника. След това се прикадява трапезата, на която ще се хранят, иконата. Отива се при животните, в дама, в хамбара, ако има обагнати овце, защото сезона е такъв. Прикадяват се младите животни. Вземи, мале. Иване, ела, помогни ми да сложим бъдник. Айде. Деца, гледайте как гори бъдника. Дали му е силен огъня? Ако е силен и голям, годината ще бъде плодородна. Ако се мърви, ще бъде на киша и на глад. А ако излизат искри и пука, ще има сила и здраве в нашия дом. Прикадим ястията, трапезата, съберете се лица. А сега да прикадим и да изгоним злите духове от къщата, от обора, от двора ни. Кой разчупва хляба и има ли значение в какъв ред ще раздаде парчетата? Хляба се разчупва от най-възрастния мъж в семейството и има значение да, първото парче се слага на иконата, то е за Господ, второто парче се дава на най-възрастния човек в семейството и оттам вече се започва до децата, до най-малките. Какви са вярванията тук в Козарево, свързани с хляба? На хляба винаги се прави път. Хляба винаги се слага първи на трапезата. Трохите на бъдни вечер не се изхвърлят, защото хляба не се гази. Да не се реже хляба, да се чупи, да не падат задължително. Трохи не трябва да има на земята. Всичкото трябва да остава върху масата. Е, деца, да видим какво сте научили по вероучение. Ясенко, кажи, отче наш. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и опрости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на дължниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. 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 Синко, вземи и разчупи ти питката. Добре, мале. Първото парче от питката се дава за Бога. Служи го дъще пред иконата. То е за благоденствие и за берекет в къщата. Второто парче, мале, е за теб. Ти си най-стария член на нашето семейство. Ето и за теб, синко. Да растеш жив, здрав. Да повядай, сине, да пораснеш голям. Ето и за теб, дъще, тая година да си намериш жених. Ето, заповядай, дъще, ти да пораснеш, подиркака се да вървиш и ти добра ученичка да станеш. Хайде, заповядайте на трапезата. Много хубава питка, бе. Кой прави тази питка? Петия месец тази година. Затова е хубава. Ей, то от хубаво жито и то козарявско хубава питка става. Тате, а защо нашето село се казва Козаревец? Защо ли? Ами има легенда. Вземайте лица, хайде хапвайте. В която се разказва за един баща. Този баща имал двама синове. Остарял, побелял и във светния си час събрал двамата си сина и им разделил имота си. На по-малкия
се паднала равнината и стадото с козите. Взимал той дела си и тръгнал в равнината. Когато стигнал по дородните земи покрай спокойната река Янтра, той се установил с козите си на това място. Минало време, минавали пътници покрай него и някои от тях останали и се заселили при него. Заради това, че били покрай кошарата, нарекли нашето село Козаревец. Погледнато отгоре, нашето село прилича на една птица, която лети и гледа към земята. Така е с хората. Те не трябва да забравят корена си, откъде са излезли. Ами, това е моето дете. Легендата за село Козаревец. Хайде, хапвайте сега. Много па. Хубава е питка, да. Хапвайте, деца, че кое време стана? Хайде. Е, аз да отивам да си лягам. Ама, нали знаеш, Булка? Трапезата не се вдига цяла нощ, за да не се вдигне берекета. Една труха да има, на масата да е, да не се пилей по земята. Знае, мале, знае. Айде. Айде. Айде сега. Слагайте децата да се лягат, че тук е дошло време за черква. Айде. Хайде, деца, с кака си да се лягате. И да не забравиш даровите за коледарите, че те са ни скъпи гости. Всичко е нагласено, ти за това не се безпокои. И да нагласиш пара, че наш Иван е станеник тази година. Нагласил съм, ето е тук. Айде, айде да се лягаме и ниче, а сега ще ходим на църква. Кога ходите на църква? Службата е вечерна, нощна. Започва малко преди 12. В 12 часа свещеника обявява раждането на Христа и започва света литургия. Света божествена литургия, тя е много дълга, около 4 часа отива и чак когато клепи камбаната, разпус черква да стане, да се разотидат хората по къщята, чак тогава тръгват рано-рано сутринта вече коледарите, за да възвестят благата вест. Днес очаквани гости ли са коледарите? Да. Защо? И желани. Ами защото има поверие, че като влезе коледар в къщата и ще ти върви на благородие, на здраве, на хубаво, на късмет. Абсолютно са очаквани гости. Ние се радваме, че всяка година към групата се присъединяват млади момчета. Така онези, които са я напуснали вече, понеже са се задумили, имат своите последователи. Групата е една към днешна дата, но през годините при по-многобройни участници до към 20 момчета, групите се разделят на две, което прави обхода на селото малко по-експедитивен и не пропускат никоя къща. Много ни се радват. Хората плачат от радост, когато ни посрещат. Ние сме желани, чакани гости. Седмици преди да бъде коледуването, хората ни разпитват вече, когато ни срещнат, нали, по улиците. Много се вълнуват хората. В миналото колко коледарски дружини е имало в Козаревец и разпределяли ли са махалите? Да, и имало и по няколко коледарски групи, обикновено по махали са се събирали момчетата и на две махали една група правят и те държат, нали, тяхния си край, тяхните си улици да обиколят. Обаче се получава и такива неща сега. От тази група едно момче харесва момиче от другия край на селото. Те отиват, за да уважат, нали, това момиче, там да коледуват. И където се срещнат по кръстовища две коледарски групи, се надпяват кой по-силно ще запее, кой по-хубава песен ще изкара. Коледарския костюм започва с изключително добре украсен коледарски калпак, който е хубаво да бъде автентичен вълнен калпак, украсен с пуканки, ямурлук, риза, елек, червен пояс и черни потури, които са характерни за нашия регион, тъмните дрехи.
Гегата е много важен атрибут на коледара. Тя е украсена от домакините, в които са посетени, които са посетили коледарите, с краваи, с чемшир, с червен конец, с ушав. Носиите, в които са облечени участниците в филма, от кога датират? Носиите са изключително стари, някои от тях са на повече от 100 години. Тук е място да благодаря на госпожа Дочка Габровска, която е от нейния личен архив, даде носиите за днешния запис. Рано ли започва да се гражданеят козаревчени? Изключително рано, тъй като близкото разположение на Козаревец до градовете дава тази възможност и поради тази причина не са и запазени много стари автентични носии, но ние се стараем, интерпретирайки обичаи и традиции, да пресъздадем максимално с елементи от бита, от облеклото, вида на българина от онова време. Стани, стани, мине, стани, господине! Стани, стани, мине, стани, господине! Че ти да добри гости, стани, стани, мине! Стани, господине, добри гости, коледари, стани, стани, мине, стани, господине, че ти носят добър хабер, стани, стани, мине, стани, господине, добър хабер, коледарски, стани, стани, мине, стани, господине. Кравите се отелили, стани, стани, нине, стани, господине. Пилците се излюпили, стани, стани, нине, стани, господине. Челите се нароили, стани, стани, нине, стани, господине. Овците се обагнали, стани, стани, нине, стани, господине, стани, стани, мине, стани, господине. Добре дошли, драги гости! Добро утро, домакини! Ние ви носим блага вест. Светъл празник е настанал. Бог родил се днес. Ой ви, момци коледари! Не сме рано ранили, не сме късно къснили. В късни нощи, полунощи, в ранни зори зазорили. Дойде до порти стигнем на бай Стояна на гости. Малко похлопали, много потропали. Ние си мислихме, че някой лош, сърдит, на вид човек, че ще се кара, ще се бие с нас. А той излезе един добър стопанин. Тендари с тая вита бяла погача, дето се я брали и тропали. Вили китили, млади момци с криви шапки и мои хубавици. Речете, дружина, да бъде! Да бъде! Коя го е месила да се носи и подноси, като мрена риба в дълбине, като орел в висине, като сокол в пустиня, като елен в планина, като куковица и зелена гора, като яребица и зелена трева, като паун и изболярски двори. Речете, дружина, да бъде! Да бъде! Дружина, и сега най-важното, хлябът. То с кравай, сяд пресяд, вид превид, пред Бога печен, на нази е наречен. Колкото зърна има у него, сяд и пресяд, и вид и превид, толкова здраве, щастие и берекет на този дом. Да бъде, дружина! Да бъде! Дружина! Тая къща е родовита, три реки да потекат. Първата с жито за гария, втората с мляко каймаклия и третата с вино баротлия. Да бъде, дружина! Да, да бъде! Коледарския кравай се приготвя в дома на станиника, който бъде избран тази година за станиник. В неговия, това е голям чест, в неговия дом, там се приготвя. И след това той бива занесен на сутрешната служба, да бъде осветен от свещеника и тогава вече се предава на коледарите. С този осветен кравай се обикалят всички къщи в Козаревец. Така чудото влиза във всяка къща и гони злите сили и носи добрата вест в този благ ден. Как приемаш коледуването? Аз прочитам като традиция. Правя го с една единствена цел, да раздам благодат в селото, да зарадвам хората, да ги нарека за следващата година, да бъдат живи и здрави, сплотено семейство да бъде и, разбира се, да дам новината за раждането на нашия Бог. Вярваш ли в магията на думите, в силата на изреченото? Разбира се, винаги вярвам в това, което казвам. Като съм станик, особено нашите наречения са много силни, те
Те са много добре съставени, имат голям ефект върху хората, които ги наричаме. Просто по тяхната реакция се лечи, че това, което го казваме, го чувстваме от душа и го казваме с най-добри желания. Абсолютно вярвам в това, което се случва. Затова и нашите коледари имат много богати текстове на наричания, защото ние искаме нашето село и нашите хора да бъдат здрави, щастливи и доволни с берекет в домовете си. Всички песни и наричания ние ги издирихме по спомени от наши съселени, тук, които са чували или са бивали през годините коледари. Те пък са ги чували от тяхните дядовци и бащи. От архива на читалището също извадихме много текстове, които са останали през годините записани. Издирихме мелодиите, които си спомня, нали, от старите. И така сформирахме сегашната група. Песните, те са разделени. Имаме песни, нали, когато влизаме, имаме песни, когато излизаме. Песни за мума, нали, за стопанина и така. Дружина, в този дом гледам муми, маме. Я да изпием една песен. Я излез гадно вънка на двора, гано ганчицеле, ти байовата, да видиш гано чудо голямо, гано ганчицеле, ти байовата, чудо голямо от борюнаци, гано ганчицеле, ти байовата, от борюнаци все коледари, гано ганчицеле, ти байовата, все коледари скриви кълпаци, гано ганчицеле, ти байовата, скриви кълпаци с бели навои, гано ганчицеле, ти байовата, с бели навои, с черни върви, гано ганчицеле, ти байовата. А сега, нека наречем момите. Росине, я ги наречи. Похвали се, малки моми, ой коледо, мой коледо, са моми най-хубави, най-хубави, най-гиздави, по-хубави от слънцето, по-гиздави от брата му. Да бъде, дружина! Да бъде! Дружина, гледаме тук и Ергени, маме. Цецо, я го наречи. Похвалил се млад момак. Ой, коледо, мой коледо, че момак най-хубав, най-хубав, най-напет. Да бъде, дружина! Да бъде! Коледите на коледуването, те се губят в давността. Просто коледуването е един, може би, преходен такъв обичай между езическото и християнството. Общото между тях е това, да се изгони злото от къщи, да се запази християнския дух, да може след този празник в семейството да остане благоденствието, обища между хората, да се запази вярата на хората. Важно е да се коледува, защото трябва да бъде занесена веста. Трябва да бъде благовестено на хората, всички заедно общо да изживеят тази радост от раждането на Бога. С какво се даряват коледарите? Коледарите се даряват от домакините с погача, пита, с вино, което домакина иска да похвали и да чуе за него благи думи, с паричка, която после коледарите решават, разбира се, къде да подарят в името на селото. Даряват кравайчета, пуканки, ушав, плодове, вино, сужуци, пастърми, защото вече коледуването е на първия ден след отговяването, след поста за Коледа. Кой каквото има, с такова дарява. Един повече, друг по-малко, но всеки от сърце го дава. Всеки дава и по някоя пара, за да има изобилие в къщата, нали, в която се коледува. И винаги сме вземали решение, тъй сме го чули от стари хора, събраното, нали, какво да се направи после. Парите се даряват, взема се решение, нали, на групата.
на читалището, на църква, за някакви мероприятия общоселски, нали, се отделят пари. Той, което е за храна, се раздава на бедни, на самите коледари, правят си на хубава сбирка след това, нали, да се почерпят. За здраве на всички, защото то е дарено за здраве и за берекет, и за здраве и берекет отива. Откупували са музика, много е важно да се каже, че те обязателно за някой празник коледарите са плащали музиката за общоселското мероприятие. Е, момчета, я опитайте от тази годишното вино, да се постоплите малко и да си кажете мнението. Хубаво вино. Е, хубаво е виното. Това вино е от лозето от Карла Ангела. Наистина много добро вино. Дали ще стане за сватба? А? Идеално и за сватби. И меко вино. Да видим сега най-младия от нашата дружина, какво ще кажеш за него? Наистина е меко виното. Благодаря вам, чето на хубавите думи. Я сега, дайте на коледарите даровите. Хайде, деца. Тези хубави моми сега ще им дадат. Да. Видим с какво. Чува е кравайте, да? Кой са кравайте? Да сте живи и здрави. Тази къща му ми ти хубави кравай направили. Благодаря. Благодаря ти. Благодаря. Хайде, деца. Дружина, кой зарадва коледарци? Него Господ да зарадва. Амин. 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 Е, момчета, за хубавите думи и за хубавите наричания, ето ви една жълтица, да не кажете, че е стопани на изтиснат. Защо е важно да се изпълнява този обичай коледуване? За да не забравят младите, корените ни, да не забравят традициите. Сме да твърде, че от скоро време интересът е много голям в младите хора в село Козарец, понеже с всяка година привличаме се нови и нови младежи да участват с нас, да коледуват. Като навидят веднъж в къщата си, съответно и те искат за другата година да идват с нас. Много им е приятно и така с всяка година се увеличава нашия брой. Хайде, дружина, хайде, че дълъг път ни чака. Да се роди дето рао, ходи! Ние ще излезем, Господ да влезе! Да се роди дето рао, ходи! Ние ще излезем, Господ да влезе! Да се роди дето рао, ходи! Ние ще излезем, Господ да влезе! Дай ноло ястанете, брай ноло отворете. Дай ноло ястанете, брай ноло отворете. Дай ноло че видат, брай ноло коледари. Дай ноло че видат, брай ноло добри момци. Дай ноло добри момци, брай ноло песнопойци. Дай ноло ястанете, брай ноло отворете. Дай ноло че видат, брай ноло коледари. Дай ноло че видат, брай ноло коледари. Довиждане, до година пак да не дойдете на гости. Ще дойдем. Хайде сега, прибирайте се тъщо. Какво ще пожелаете на българския народ по случай Коледа? Пожелавам им да имат и ни прекрасни празници, да бъдат всички заедно на трапезата, да се обичат и да бъдат все така сплотени. Ще им пожелая да бъдат здрави, да се чува името им, да се чува волята им, да бъдат благословени, да бъдат щастливи те и техните семейства. Ами искам да им пожелая най-вече здрави. Искам здрави да им пожелая, защото то е най-важното и да бъдат благословени. Все сърце пожелавам на всички християни един весел празник, едно жизнерадостно посрещане на коледарите и всичко ще бъде както трябва. Нека
Божията благодат влезе в всички домови. Господ нека да бъде с вас, мирна и щастлива да бъде новата година. Амин.